Dans 5 kg, ramène-les se faire la cheval à cuir. Bravo. Dai mu gaz, senin için iyi hastane. Dai! Ne de be, şu bu biç be. Vamos, мамата, е! Голяма бе, човек! Знам, ти си про! Изтегли и тук го завърти вече! Отваряй мотора, ми дене! Добре, добре, добре! Леко, леко, леко! Дай! Ауп! Дай! Давай, така, Дай, дай. Не там, бе! Не там, бе! Къде отидаха там, бе? Е, така, в дясно, тука. Тука. Дай! Гледай цвайката как мина, гледай. Так, так, так. Или ти направи пътека, кишна да. Ти препърне ли трака? Хайде, давай. Само остави, може ли? Не, не. Долу ли отиде? Там много хлъзга, виж къде се набиха пак. С задна спирачка. Натискаш задната и дърпаш кормилото. Държа, давай. Дай, дай, дай. Те не могат скачат, бе. Така ли? Да. На кой да помагам? На кой да помагам? Не да го крас. Той вече са по... Ама са по... Поизчисти се и има тракшън сега. Инчи... Да, листата... Веско, давай насам. Отдолу. Ако искаш от тук, а? Отдолу ще е по-лесно, тук не можеш.
хата. Дай! Дай, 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 дай! Дай десно! А! Назад, назад малко, назад! Ко стана, бе? Ей, са си ба, мамо! Ко? Май спукане си! Не, бе, фърля водата отгоре! Ка? Да! Краси паниката, давай! Ау! Има един гаден камък застана и затова не мога да излениш. Махни го! Махни го! Чакай, ще държа мотора, давай! Ау! Чакаме, ма! Както искаш! Долък е, долък е! Ба, за кой не спаднах тук ли се отдега, а сега го спаднах долу? Няма... Направо викаш като валяк е! Не спирам! Ти нямаш никой в момента! На нула, бе! Мечките, мечките реват! Брат, ти да хова ли да го вада? Напред. Дай, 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 дай! Бутни! Точно, завъртай надясно сега. Тръпни му преницата надясно, наляво де. Сега ти ръката ми тръпна за сей. Но защо гъста така ти прави? А? Или ръката? Аз бе, ръката. От ръката ли? Браво, ти държиш една равна гаса и само съединител. Джиги, жиги, жиги. Жиги, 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 ама. Добре си, бе. Най-хубаво го мина ти. Ама, стана пътечката, де. Аз изчаках брат ми да дойдат на етон завой, тогава тръгнах отдолу. Ти като викаш и тък му, бях над това дървото първото. Да. Ко сега, трябва да го върта ли? Ими, ако искаш, ако не, давай направо. Тука. Без газ, инерция! Къде, къде? Тука, към мене. Мани се си мина, под коренем да мина. Над него. Как над него, бе? Давай в него, айде. Дай. Ай, готов. Дай го насам, дай го насам. Не, не, не. Трябваше на... Затова... И ти като фъщиш тук, трябваше насам да го изтеглиш. Да, чакай, ще помогна. Давай. Изтегляш там е виж кола равно и лесно се завърта вече. Да, бе. Идвай тука бързо, ще тръгни назад. Ай, готов си. Тая предна гума хубаво държи обаче. Давай. Давай. Предната гума горе. Ваня, дай ми го и почивай малко. Дай чашни. Что, бензин не успех?